Представям ви Димитър Караманчев, инструктор по метачетене и предприемач. Какво е фоточетене, сугестопедия и какво е да си предприемач в България? Чуйте от него. Метачетенето е игра, която, забавлявайки се, ви учи на фоточетене. А фоточетенето е система, чрез която може да прочетете една книга за 1-2 часа с 70-80% разбиране. И приложенията са навсякъде, в бизнес, в учене, студенти, ученици, в саморазвитие и общо е без ограничение. Удоволствието е невероятно, защото се използва медитативно състояние и всъщност след като прочетеш книгата се чувстваш много добре, отпочинал, релаксирал. Принципът е, използва се фотофокус. Това е един специфичен фокус с очите, при който се създава директен мост между съдържанието и съзнанието. И съответно може да се използва както на хартия, така и на компютър. На компютър дори е по-лесно, защото се случва по принцип със страница в секунда. И когато книгата е дебела или тежка, съответно самото отлистване, самата механика така отнема време да се свикне. Но докато от компютър само се натиска page down. Фоточетенето, при него се прави ментална фотография на цялата страница, на цялото и се ползва тогава дясната половина на мозъка, която отговаря за динамиката, за цветовете, картинките, докато сканирането или други техники за бързо четене се използват лявата половина, да, също понякога и дясната, но скоростта е много по-бавна и се обработва повече от съзнанието и по-малко от подсъзнанието. И всъщност фоточетенето затова е цялостна ментална система, защото ползва и съзнание, и подсъзнание. Ползва и най-бързото четене, което се случва с страница в секунда, ползва и сканиране и още две техники за бързо четене. Всъщност идеята е, че първо фоточетете книгата, докато сте в медитативното състояние с фотофокуса, четете я със страница в секунда, след това спите, за да отлежи информацията и на другия ден ползвате техники за бързо четене, подобни на сканирането, за да достъпите и активирате информацията, за да я осъзнаете. И всъщност затова е цялостна система, защото ползва и съзнание, и подсъзнание, и лява половина на мозъка, и дясна. Аз фоточета от година и половина и усещането при всяка една книга е различно. При някои книги действително ми идва да се разплача след като ги прочета от удоволствие и от емоции. Други книги съответно ги усещаш така, че авторите не са толкова приятни за четене. Общо всяка книга усещането е уникално, защото ползвайки подсъзнанието си, там са емоциите, там е по-различно от ума, където са мислите. И всъщност за това разбирането е толкова по-високо с фоточетенето, защото първо усещате книгата, а след това осмисляте. Докато когато е нещо комплексно, учебник, нещо много голямо, вие опитвайки се да го четете само нормално, вие съответно първите 1-2 прочита са само за да съберете информацията, да я попиете и чак след това да може да я осмислите. Докато с фоточетенето директно попиваш информацията и след това осмисленето става много по-бързо, защото ти вече го имаш нещото като информация. Аз чета от доста време и неотдавна съм си изгубил бройката, но примерно в момента Иван, който го видях на щанда, за 2 месеца до 80 книги е стигнал. И съответно много хора минали през тренинга, стигат до подобни бройки 60-70 и ефекта, освен времето всъщност и скоростта, има странични ефекти, които са доста интересни. Повишава ви се IQ-то, не толкова от масивното количество информация, което придобивате и дигате общата си култура, ами заради това, че вие успявате да разберете как работи една доста комплексна система, свързваща съзнание, подсъзнание, интуиция, лява, дясна половина на мозъка. И всъщност почвате да разбирате как работи мозъка ви, какво се случва вътре във вас. И това ви помага невероятно много за ежедневието, за комуникацията с други хора, за съответно решаване на проблеми. И освен това други ефекти са повишаване на паметта, на креативността, на концентрацията. Креативността се повишава, защото имате, попивайки много информация, имате много асоциации, с които да правите връзки.
Ефектите са всъщност доста интересни. Най-големият проблем да се научите да фоточетете, знаете ли кой е? Че вече може да четете нормално. И съответно дете, ако не може да чете, това е най-естественият начин и вие му покажете този начин, това за него ще е много по-естествен начин от това да чете буква по буква, дума по дума и да разкодира всичко на парцелиране. И всъщност нали, фоточетенето е изцяло базирано на сугестопедията, която е създадена от доктор Лозанов. Това е най-иновативният метод за учене в света. И ЮНЕСКО са го признали 1978 година. И просто Пол Шили през 1986 година прилага сугестопедията в четенето и създава фоточетенето. Но доктор Лозанов е правил експерименти с малки дечица, в които се научават за един месец да четат напълно гладко. И съответно показват контролната група, която на 30-я ден сричат на ма, му, ми и са на буквата М и все още учат всички възможни комбинации.